Айде оркестъра! За Стефан и неговата половинка. Айде оркестъра! Извиненията от кумеца към по-стария кръстник. Има едни малки извинения тук. Едно недоразумение. Стефан. Моля на оркестъра. Моля оркестъра. Кръстника, моя кръстник. Стефан, а също неговия син е, между другото. Ваджи. А нека да ни прощава стария кръстник, но още 2-3-5 минути. Значи стария кръстник от Тръстеник. Петър Зонов, стария кръстник, неговия син Гошо присъства и Чавдар иска да го почете като стария кръстник. Нека ястието на неговото ястие да посрещнем с една ръченица. Айде, моля! И така една пита и едно печено пиле. Торта. Баница. Уиски. И един вермут за неговата половинка. Това всичко е за Гошо. Гошо от Тръстеник. Стария кръстник. И така, нека да продължим с поздрава на стария кръстник. Стефан иска да поздрави своите деца Пешо и Фердо и Лилянка, разбира се, както и неговия зет Киро, слабичкия. Сима девла тринчави! Айде за Пешо, за Фердо и за Киро и Лилянка, разбира се. Айде, моля оркестъра. Моля оркестъра.
провеждаме един разговор точен с кръстника. Малко внимание само.